selling, but then I'm the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand it. Клип ще го гледам. И за дъра, аз съм с Стефанчо, бля, Антуан е слабак. И сега ще го тролваме, готово. Да. По-скоро ще не тролвате. Да, ще тролваме. Да, де ще тролваме Антуан. Аз тук съм една мичка. Аз се тролвам Стефан. Хора, гледайте сега. Аз ще тролвам. Ога бога. Хора! Да леснем, защото сме само трима. Еми, 3 to 1. И тъмън да влезем някакъв. Уга. О, супер. Колко човека? Аз просто слагам чинти навсякъде. Абе хора, ние тук сме цяла камара, хора. Окей. О, майко беше. Аз нямам много яки неща. Аз ще целя Антуан с яйца. Абе! Не, Антуан ти си ми роб. Бебе, не мога да отида. Хора, кой е готов за камикадзе? Упс. Нищо не сте видели. Стефане, изчакай, Стефане. Бягай! Вижте! Пица! Та е жива! Още ли? Това е так? Ма това съм аз! Всичките умряхме! Лети! Колко вейб си TNT просто опи. Пускаем! What? Не ми дава. 1, 3 to go. Чакай, че търся, бе. Ти чувак. Ов, човек. Колко смешно ми Тук ще натровам. Ще натровам яката. Ако ми се паднат мрежи, просто ми слагам мрежички и айде, чао сте. Ама ние така направихме с нашата. И аз тук, О, тук се събраха много хора. виж някакъв капитан. Това е военен. Уга. Ога, бога. Къде изчезна? Хора, елате да си направим скрини, бе. Елате да си направим скрини. Аз няма да правя. Мързи ме. Абе, този динозавър ми пречи. На мене. Направих си. Това бога. Ние така трябваше да направим интрото. Така да сме събрани, ама айде. Да, така трябва да си правим интрото. Аз имам интро с песента и че. Ога, бога. Първата ми клипи, когато го започна, ще бъде здравейте, приятели, много съм тук. Не си това. Това ще бъде най-якото нещо. Аз ще го лайкна. Ама трябва да чакам 3 години, за да се направи с ската. Някой запълва тук. Това е Стефан. На 100%. Стефане, имаш ли TNT? Хора, намерих нещо доста яко. Ама, служи на някой пажина. Бързо. Служи на Антуан. What the fuck? То наше го би мега жестоко. Кой бе? Наша. Човек, Наша се самоуби. Наша се самоуби с нещата на Антуан. Гледай се. Дано да пазиш. Ти пък дано да паднеш 3 пъти. Човек, виж какво става тук. Рипи. Умряхте ли, бе, хора? Не. Ама казвам за другите. Ние сме гати войните. What the fuck? Само как се чува. Бягай! Паска, бягай по-добре! Как го направи?
Има меч. гадиш. Меч не. Не, бе. Има меч. Долу има ли лава? С него не бива трябва си да качаш. Защото аз ще се закача с теб. Чека. Тролни го, човек. Еми, чакам подходящия момент. Има си малко от тези. Аз ще ходя на лов за риба, чакай. Стефане! Ела тук на лов за риба. Тази риба много... Аз съм болен. Стефан има диамант. Вау, ще го убия с тях. Ако го убиш с тях, ще си вземеш диаманта обаче. Където са? Другия нашия има 22 диаманта. Абе, то Стефан не ще напада. Благодаря за водата. А пак другия нашия има 22 диаманта. Нека, ще му ги вземем. Дай първо да убием него, да вземем диамант. Не! Ей, Стефан пада! Той отива към средата. Ми да ходи, ние ще чакаме тук и ще се трогваме. Много трудно. Абе, Ще го убият. виж го е този циганин. Ето какви печки ми слага. Абе, имам достатъчно, не ми трябва. Гледай го, заради него не мога да се изкача. Трябва да строя с дървета. Нашия падна. Ми той е Стефан. Трол. Трола. Това му викаш трол. Тролнат. Човек, Тук сме имали. Ние сме имали. Такова ли е? Не! Павка самоубийство. няма. Абе самоубийства, бе. Няма бе. Якъв ти е нинто? Аз ще го пречакам. Колките идват към вас. Аз тук ще го пречакам и това, господин. Коста, шефе! Шефе, успокой се! Шефе, не чуваш ли как той ме уби. Загубихме много хубаво. Какво да направим? Какво да направим, че нашия лидер е слаб? Нали? Ти си нашия лидер. Ага, аз съм. Добре, да ви доведа към победата. Хора, виж такъв пропаркут съм. Не ме интересува, пусто. Виж, Дироди. Това Дироди, Дидака, бе. ви нов мап. То мап. Супер. Аз съм бил. Хелън Бул, ти би трябвало да е. Това е Хелън Бул. Къде е? Ето го. Това е някакъв Ерик. Айде да го убием. Аре, аз съм... Първо ще убием Ерик, пък после ще убием. А пък после ще убием Антуан. Точно така, брат. Антуан сам Аз каза. трябва да станем последни да бием. Точно така. Защото ние сме професионалистите на отбора. Да, голям през Обърка. Гледай, даже нашия отбор не може... Нашия отбор не може да говори какви сме неграмотни. Чит! Не, дай ти тито! Дай ти тито! Човек, то ми взе ти тито! Хвалете го! Убийте му децата! Защо му тият бе? Защото така. Защото ме дразниш. Много гадно. От тук вижте ме. Виждането ми е приятно. По-скоро аз те отрових. Все още ли не си ми приятел? Абе, ела тука, бе! Ела тука! Човек, виж го! Ара му, бе!
Няма. Няма ли? Все ще виж. Здрасти.